Здравейте! Едно кратко видео за най-младите овощари, които тепърва ще засаждат или току-що са засадили овошка, и на отговор на въпроса как да я отрежа, откъде да я съкратя. Ще кажа какво мисля по въпроса. Значи правило няма. Режете там, където искате да ви бъде короната. Някои искат по-висока, някои по-ниска. Така че преценяте къде да ви бъде короната и прибавяйте едни 20 см. В случая това е ябълка и короната ще бъде централен водач. Така че долу-горе повечето някъде около 70-80 см до 90 съкръщават. Аз избирам за моите дръвчета короната да бъде на височина около 50, първия скелетен ред да бъде на височина 50-60 см и добавям една педя или нещо, да кажем 50-60 см са някъде в тая зона. Уверявам се, че има здрави пъпки там, защото често при транспорта, особено ако овошката е доставена с куриер, се повреждат. Тук в тая зона всичките пъпки са абсолютно здрави. Само да погледна, да, също и тук така. Тази е здрава. Така че на това разстояние ще им бъде първият скелетен ред. Добавям още едни 20 см и ще отрежа ето от тук. Така че това е общо взето. Решавате къде да ви бъде първия скелетен ред, добавяте едни 20 см и режете смело.